който лети през планетите. Котките обичат ли полиски? Не, обичат саламче. Давай напред върви. Носиш ли саламчи? Не, нося кюфтета. Кюфтета? Котките обичат ли кюфтета? Много. Много? Да. Ще им дадем на котките една. Едното кюфте твоето на котките ли да го дадем? Да. Да? Да. Хайде, че идват хора, давай. Какво? Давай по пътеката надолу, върви. В краката гледай. Давай.